Пешеходната зона в стария център на Смолен вече е пълна с хора, а заведенията са изкарали масите си навън и посрещат клиенти. За да отвори, управителката на това кафене се е съобразила с всички предпазни мерки. Масите са на необходимото разстояние, от метър и половина, дори на 2 метра. Дезинфектанти и всичко е на лице. И ние сме на лице също. Сядат ли вече хора? Да, допреди малко беше пълно, хората не са притеснени, че ли приемат ги нормално нещата и според мен всички ще свикнем. Двата месеца, в които заведенията бяха затворени, са се отразили негативно на бизнеса. Но Емилия Поповска се надява на по-добър летен сезон. Колелото ще се завърти. Бавно, търпение, здрави да сме и това е. Оказва се, че и смолянчани вече са зажаднели най-после да изпият едно кафе извън дома си, но са и предпазливи. Рядко ни се случва да излезем по заведения, но определено с времето е приятно. Ние сме почти всеки ден така близки хора, съседи. Няма какво да се прави, иначе от други хора се пазим, естествено, които не са познаеме, така 2 метра, 3 метра, ако трябва, маските са в джобовете. При разрешените тук разстояния между масите, нещата вече се по-малко почнаха да се разслабват и спазват ли са ограниченията, нормално, не се притесняваме. А от областната дирекция по безопасност на храните предупредиха, че продължават проверките за спазване на противоепидемичните мерки.